От една страна, кухнята се вижда, че не е много голяма, но е изключително уютна и има място за всичко. Такъв фризован MDF. Здравейте, приятели! Ето, че е време в лично и практично да ви покажем и втората част на апартамента, който започнахме миналият понеделник. Къде се намираме ли? На едно много топло място. Не къде да е, а в сауна. Не каква да е, а инфрачервена сауна. Така, подпомага кръвообращението, здравината на кожата, по време, след и преди боледуване. Абе, просто правите хипер човек! Клине! Здрасти! Как ти хрумна изобщо да сложиш в банята сауна инфрачервена? Доста смело решение беше. Определено? Да, като цяло това пространство не беше предназначено за сауничка. И като цяло банята не е много голяма, но ние успяхме да я съчетаем и се получи доста ефектно. Жуц, руска баня. Топличко е, нали? Топличко е. Между другото, идеята ти е страхотна. И самите клиенти, аз когато говорих с тях, казаха, че са изключително доволни от тази сауна. Но тъй като аз стана прекалено красива след малко, мисля, че време да излезаме. Време е. Излизаме от банята и се намираме къде? Ти ще кажеш. В спалнята, в родителската спалня. Аз обичам спалните на хората да се ровя. Обещала съм. Какво съм обещала? Глупости говоря. Пак. Стига бърза пръхта бе! Сана, ако миш да почнеш да снимаш, айде бе! Тук се вижда твоя почерк, който видяхме в миналия епизод. Кухнята, ето тук продължава и спалнята. Линейният мотив, който навкарва директно в пространството. Толкова е свежо, синьо, ама странно синьо. Мечтателно синьо. А това какво е тук? Гардероб. Е, как ще е гардероб? Това не е ли стената? Стена, която прави плавен преход към гардероб с пъзгащи врати. Чакай малко. Искаш да кажеш, че стената свършва до тук и вие сте изградили ето това нещо, което е съедно допълнение към стената, а всъщност идеята е било да има вграден гардероб. Точно така. Тази естествена и лека приливка се прекъсва само от цвета. И пак няма как да не кажа, ето ги избухващите цветове на синьото, на сивото, което между другото двете пасват уникално. И ти, какво си направил? Червена спалня. Абсолютно. И как е възможно това? Ами, смелост, както самата ти каза, но като цяло подбудата за това решение дойде от самото охлаждане, което се получи от синьото, защото в един момент наистина стана много студено като усещане. Така. Клиента си хареса тази спалня и тя много добре избалансира, т.е. извадена от това студено усещане и настопля с този капетонаж, който е доста класически. Сега ще се направя, че знам какво означава капитулаж. Тези копчета... Ага, капитулаж, аз казах капитулаж, ама нищо. Абе, капитулирам, бе, казвам ти, капитулирам. Ама аз сега виждам, че всъщност гардероба или по-скоро вратите на гардероба, те са едни такива матови. Това много е интересно, защото първо прикрива недостатъците на хората. Ами, не беше основният мотив това да прикрива недостатъци. Идеята е хем да имаме огледалност, и същевременно да не избягаме от тази интимност на функцията на това помещение. Интимност. Интимност. Точно така. И тъй като сме в спалнята, да, мисля, че е време да преминем и към другите спални. Айде. Тук няма никой. Лизай. Калиде. Детска стая сме. Точно така. Лъчезарна, енергична и цветна. Да. И с любимите ми цветове. Жълтичко, зеленичко, животинки навсякъде. Всеки знае, че това е моя рай. Аз мисля, че това е рай на всяко дете. Е, именно да? Идеята на всяка една детска стая е да пресъздаде не само вътрешното усещане на детето, но и нещо много важно, тя да е малко постоянна във времето. Тоест, трябва да има един перфектен баланс и наистина да се внимава с тези детски мотиви, защото децата все пак израстват. Прав си. И трябва да има някакъв преход към тия възрасти. Мотива за къщите в детските стаи е актуален от доста време. Ние сме успяли чрез формата на къща да създадем това пространство, което да вкараме леглото и същевременно цялото това да е на композиция от шкафови полезни пространства, в които да се поставят любимите играчки, тетрадки и всичко останало. И между другото, формата на бюрото е абсолютно същата, т.е. виждаме къщичката пак тук. Нещо много хитро са ето тези неща, които самото дете може да определи само къде да ги сложи. Абсолютно. Т.е. едно, че може свободно да композира конфигурацията,
Отделно от това, малко или много работи върху моториката на детето. Тоест много са важни тия моменти, когато дизайнваме пространствата, да залагаме и такъв елемент на игра, обучение, с което той да придобива едни полезни навици. И накрая стигаме до истинската стопанка на тази къща. Здравей! Благодаря ти, че ми прие в тази къща. Излизайки от крепостта на котката и детската стая, разбира се, няма как да не се натъкнем ето на тези врати, които са супер жълти, супер цветни, супер мега. Тези врати така ли са поръчени, допълнително ли са боядисвани и от какъв материал са? Това са поръчкови врати, не са стандартни и при тях свободата за композиране е огромна. Нали? Като започнем от избора на обкова, т.е. дръжките, панти и така нататък, и стигнем до цветовете, които ние им задаваме като дизайнери. Имаме двойно боядисана врата, т.е. имаме възможността някой път двете страни да са различни. Тук в случая... Още по-цветно, т.е. от едната страна, например, да е жълто, от другата страна да е лилаво. От другата може да е тотално различен цвят. Пак ли го повтаряме? Аре, още един път го кажи. От детската следвахме цвета жълтия, който ни доведе до антрето. От което влизаме и съответно излизаме. Именно, правилно го каза. Линията на стилистиката, тя наподхваща още от входа. Да. И затова може да обърнеш внимание именно точно на този детайл, който се повтаря и във всекидневната, именно тези фризовани шкафове. Да. Подлагане с жълтия цвят и не на последно място една много голяма наша тайна. Нещо, което сега ще споделя, обаче ще остане само между нас. Само между нас. Ние боравим с един ефект, който работи подсъзнателно. А именно, чрез геометрични подходи, сега ще покажа точно какво имам предвид, да насочваме вниманието или траекторията на движение на обитателя. В случая говорим за тази линия, именно светлинната релса, която сме поставили на тавана. Сега разбираме ето тази. Нали така? Да. Тя подчертава именно ходовата линия, която навкарва навътре в дълбочина в пространството. Това... Да не ти е лифт за възрастни. Скъпи зрители, аз и моята нова приятелка Атина, същата като Харитина, ви пожелаваме лек и приятен ден. Калина, благодаря ти, че ни показа това приятно местенце. Беше наистина много уютно, много приятно, с много интересни цветови решения. Радвам се, че ви е харесало. А следващия път? Следващия път съм ти подготвил отново един цветен и енергичен дом. Направо нямам търпение. Ама още един път ли ще има? Да. Няма отървана от тебе. Не. Ау! Излизам. Не мога да изляза. Заключвам.